Да сте живи и здрави, много късмет, щастие, радост, берекет във всяка къща. Тук сме се събрали да съчетам две души и Харун. Че вземеш и та нимболи, бе. Знам, що да ти кажа. Трябва да направим. Ева, кричане! Не е ли честно? Как така, че е взим?
Трябва да видим как е положението тук. Трябва да няма по себе то, да знам дали е честно. Питай си на нея, питай. Представ, кой да питам? Ти си и брат. И да питам родителите. Питай си на нея, не знам. Не да питам. Ай, че питам първо родителите. Става ли така? Става, Харун! Родителите, няма. Може ли да кажете, честна ли? Не е ли честна? Знаете ли, честна ли е ли честна? Само ушите е честна. А майката знае ли нещо по въпрос? Не, не, мабе, ти не знаеш. Я провери, нали? Значи вие не знаете, но то трябва да проверим, да ви кажем как е, що е положението. Ай, провери, бе! Ай, изчакайте малко, сега че ви кажем как е положението. Стига, бе, ще се бъдеш като магаре на мост, бе! Стига, бе! Ще бъде сам, бе! Харун! Абе, да ти кажем честно, не е много честна ваша сестра, ваша дъщеря. Не е честна, ма вашата уба! Трябва да вземеш, бе! Свети! Харун! И насади ми, бе! Не е проблем това. Много пари, че трябва да и насаждаме коса, бе! Аз бе жили от националната алтаря 200 хиляди, бе! Ти да знаеш! Епа, айде тогава, че аз вземем, че съм спечелил 200 хиляди, че ми за мен, че ми за не! Печели и Ферари, ама Ферари има за тебе! Специално! Че аз вземеш ли? Съгласен съм, що ги от пари, че аз вземем? Добре, това вече ще премираме към рунята. Ти им боли. Приемаш ли за рунка твой законен букук? Приемаш ли? Ти, Харун, приемаш ли им боли за свой законен тумрук? Ай, колко пъти да ти казвам? Що ми опари, Силвия? А тега парата прави играта. Вие съгласни ли си да се вземате? Добре, тогава горчиво на младежеците.